Следваме същата линия и в сектора с транспортни услуги, които предлагаме. Това са железопътен транспорт, воден транспорт и автотранспорт, който камиони, които за движение на газ, природна газ. 2021 година бе обявена за Европейска година на железопътния транспорт в Европейския съюз. Железопътният транспорт е най-екологичен, иновативен и ефикасен в сравнение с авио, воден и автотранспорт. Чрез засилването на използването в европейски мащаб е възможно да се достигнат цели за нива на въглеродните емисии. Все повече компании се обръщат към интермодален транспорт, стандартни контейнери, ремаркета или танк контейнери. Забелязва се тенденция големите морски пристанища да създадат изнесени терминали във вътрешността на Европа, работещи с редовни и директни ЖП връзки. Друга тенденция, която наблюдаваме, е увеличението и значимостта на турския пазар. Там се наблюдава 20% ръст на международните ЖП товарни превози, което като отражение се отразява на българския пазар. Това се дължи отчасти на новия път на Куприната и един от коридорите му, който минава през Турция и България. С цел да бъде по-привлекателен транспорта, се работи и в технологично подобрение от нови локомотиви, като нашите много закупени Siemens Smartron, до смяна на спирачни системи на вагоните за намаление на шумови емисии и автоматизация на различни процеси в ЖП транспорта. Bull Market скоро ще стартира, очаква се средата на юни, да стартираме проект между Турция и Централна Европа, който ще бъде част от мрежата, свързваща новия път на Куприната с инициативата Три морета – Балтийско, Адриатическо и Черно море. Влак между Измит и Турция, който ще минава през тунел Мармара под Босфора до Главица, Полша. Там Булмарка ще отговаря за транспорта през България и Сърбия и евентуално в Румъния, ако по-нататък се реши да заради ремонтите в Сърбия да минава през Румъния този влак. В 2004 година е пореден лиценз за регионален оператор, 2005 за национален превозвач и от 2005 до сега фирмата постоянно се развива с добри обороти. Ще ви дам само за 3 години съпоставката какво се е случило. 2018 са превозили 1 230 000 тона, 2019 1 367. Това е с 10% увеличение. 2020 1 566 с 14% увеличение. Като най-голямото увеличение на бруто тон километрите е през 2020 година, където стигнахме 1 милиард тон бруто тон километра. Имаме 26 локомотива, от които два са нови, както каза господин Станков, на Siemens, Smartron. Другите 8 също са пак от ново поколение, само че по-стар модел с компютърно управление. 12 дизелови локомотива имаме. Сега ще закупим нов екологичен само на акумулатори локомотив, който ще го ползваме в КТМ за извършване маневрена дейност. Ще намали емисиите, ще намали разхода за горива. Тенденцията е постоянно увеличение на обема ни на работа. Схитрено не повлия, нито намали обема ни, а мога да ви кажа, че всички фирми застанаха зад нас и продължават да застават. Затова и увеличението е чувствително в годините, като 2021 очакваме до 1 800 000 тона да достигне фирмата. В момента е с 250 човека персонал, което в годините постоянно има ръст и на увеличение на персонал, увеличение на, и на работната заплата, и на придобивките на персонала. Аз малко ще обърна повече внимание за хитрово, предполагам, че вас ви интересува този казус. Ще ви каза първо мерките, които сме предприели на всички електрически локомотиви. Сме монтирали GPS управление, следение на локомотивите. Впрочем, в реално време излиза съобщение, ако някъде има превишаване на скоростта. За този период, преди да монтираме тези следение на скоростта на локомотивите и преди катастрофата, нямаме превишаване на скорост до преди 2016-та. Този леп инцидент се случи просто мал шанс, но ние не бяхме допуснати до
Самия случай като превозвач, ние имаме право също да направим собствено разследване. Аз бях допуснат само един път до самото место, където видях, че стрелката не е правилно обърната, видях, че контактната мрежа е на земята, което тези неща не се взеха предвид, включително и, че вагона, който се оказа последствие, че не отговаря на РИД. Но това не повлия на нашата дейност и, както виждате, фактите говорят, вървим напред. Тази година ще бъдем първият частен оператор с превозване най-много тонаж и се надявам следващите години също да развием този бизнес. За Румъния може да кажеш? Румъния, да, този оператор го създавахме, защото имаме доста товари. От доста години работим с всички оператори, 10 оператор румънски, включително и Чефер Марфа, но там нещата и при тях имат доста транспорти, не идват на време да вземат влаковите, което създава затруднение на задръстване на гара Росразпределителна, която тя е малка за толкова много оператори. И взехме решение ние да се дадем собствен оператор, за да може нашите товари, поне те да бъдат превозвани от нашия оператор. Във връзка с водния транспорт, това, което развиваме, са пристанищни услуги и транспорт по вътрешните водни пътища на Европа. Дунавските пристанища са от изключително важност за икономическото развитие на Дунавския регион, тъй като създават възможност за увеличение на стокообмена, развитие в областта на екологията и създаване на работните места. Подобряването на пристанищната инфраструктура и предоставените от нея услуги е от решаващо значение за намаляване на транспортните разходи. Това ще увеличи свързаността, ще улесни търговията и ще стимулира търговските потоци в Дунавския регион. Към този момент сме в процес на изготвяне на план за развитие на пристанище Порт Булмаркет във връзка с проект интегриране на интелигентни и устойчиви мултимодални и интермодални транспортни вериги в Дунавския регион по програма за трансгранично сътрудничество с Интерект Дунав. Към момента на територията на Булмаркет, Валери Петров ще разкаже малко повече за нея. Искам да кажа какво много сме изградили. Се разполага на територията на Порт Булмаркет се разполага единствената LNG бункер станция в региона, която действа от 2017 година. И очакваме средата на годината да направим първото зареждане с LNG на кораб, който се очаква да слезе от док средата на юни месец в корабостроителницата в Мангалия и ние сме избрани като доставчик на LNG горил за бункер. Във връзка с автотранспорта, който също развиваме, в последните години Европейския съюз стимулира намаляването на вредните и шумови емисии в автотранспорта и се разработват няколко вида технологии, като двигатели за движване на природен газ, водород и ток, които намаляват вредните и шумови емисии спрямо стандартните камиони за движване на дизело гориво. Към този момент единствената общо достъпна технология са двигатели за движване на природен газ. Много държави в Европейския съюз стимулират транспорт с камиони за движване на газ, като предлагат субсидии при закупуването на такъв камион и намаляване на тол таксите спрямо стандартни дизелови камиони. За пример, в Германия камиони за движване на природен газ са освободени да плащат тол такси. В България има облекчение от 50%. Следвайки тази тенденция, Булмаркет отвори първата LNG станция на Балканския полуостров за зареждане на камиони, която се намира в град Русе. По този начин камион на LNG могат да пътуват между България и останалите страни от Европейския съюз. Също така, в последните години сме предприели смяна на съществуващите ни камиони с такива, които са задвижвани на газ. Към момента повече от 70% от камионите са ни на газ. И тенденцията в следващите две години да бъдат 100%. Също така имаме план да изградим още LNG станции в региона, като следващи локации сме избрали Пловдив, Бургас и София, за които сме в разговори за сътрудничество с ИВЕКО към момента.